Отборът на ЦСКА до 19 години записа равенство 1-1 в голямото дерби срещу Левски от 13-я кръг в елитната група. Матчът между червени и сини се изигра на националната футболна база в Бояна. След оспорвано начало, Левски откри резултата в 17-та минута. Това обаче по никакъв начин не сломи младите армейци, които хвърлиха още повече сили в атака в търсене на изравнителен гол. В 20-та минута претенции на Иван Аврамов за нарушение в наказателното поле срещу него бяха подминати от главния рефер. В 31-та минута Метин Халил дриблира страхотно на скорост по левия фланг и потърси изненадващ удар с външен фаулс, но неуспешно. До края на полувремето Аврамов имаше една добра възможност за гол, но отбраната на Левски се справи. През втората част ЦСКА продължи да търси уверено изравнителния гол, като важно за младите армейци беше и да не допуснат второ попадение във вратата си. В 70-та минута капитанът на червените, вратарят Александър Маджаров, се намеси хубаво след изстрел от пряк свободен удар. Три минути по-късно дойде и така очакваният гол за ЦСКА. Михаил Цонев получи топката по левия фланг, пробив наказателното поле и стреля към далечния ъгъл, за да остави вратаря без отговор и да фиксира крайното 1-1. До края Кристиан Стоилов опита удар от далеч, който беше отразен от стража на сините. През следващия уикенд отбора на ЦСКА U19 почива и няма мач от елитната група. За още новини около детско-юношеската школа на ЦСКА следете нашия официален сайт, както и страниците ни в социалните мрежи.